Здравейте, здравейте, хора! Днеска тук с Кратко скажи здрасти. Добре, теста. Както виждате, съм с фейскам и това няма да е обикновен клип. Чакай, добре, ползирай някак. Може да се ползира. Чакай, не ли още се стрелям? Това е клип, в който ще се стрелям един или един срещу един. И във всеки рунд, в който загубя, ще ям една люта чушка. Нали, ще отхапам по-малко, по-малко. И в случай, че чушката не е люта, имам тук още чушки. И майка му стара, ставам чушките, да. Да. Ще подготвим едната чушка. Майка ти, добре. Да. И ари, почваме. Както ще им ака редлайн с няколко 400 редлайн. Така. What? Лагна ме. Добре, ям чушката. О, добре, лютай. Дай, следващия рунд. Вкусно, да. Дай. Майко му стара 67 кръв. Ако се опитате, нямам нов компютър. Нямам никакви... Какво? Айде втора хапка. Мерси. Ще изиграем цяла рунд. Цяла игра. Играем с ръшови обаче. Може да си ги мим базите. Ха-ха-ха, люто. Какво? За... Ама... Как е възможно? Добре. А не, това всеки един изстрел, когато аз та... Нали, показваме, че сякаш ще усилвам главата, пък то... Тама се зарада. Там се зарадвам и ти му биеш. Хай, дай. Ех, да ти... А, убихта! Йес! Най-накрая. Добре, да. Чакай, щях да ям чушка без диска. Дай. То и аз бях те и последните три пъти. И така, минимизираме се играта. Не убей, има поле. Изядохме една чушка. И той му убил един път, но не се бори. Защото не се мине мисля играта. Може да ли старт да върнеш един друг назад, ако има така команда, ако се шества? Здрас, чекай. Еху. Ари, то скил... Не, ари, знаеш кой ще ям чушка? Той ще го цензурирам. Така. Дай. Майка ти стара. Как? Добре.
вопрос, Антош. Вечером я нахапал мальчишка и нахапал втора. Чай. Да, я втираемся. Майка, может, та... О, бихта! Ес! Ес! Что-то не люто. Ама, не вер! Да гиду изям, что ты не люто. Ты маешь люто. Стой, мозг тебе. Дай. Tu vreme! Hai de oștine. Tu știi pe maică ta. Dai! Yes! Като обия, почува да ми люти все по-малко, все по-малко. Tako je! Po principu sam sviknu da jam lutama to čuške. Ja, faj. Добре, че гледахте клипа. Дрън, дрън, дрън. Харесайте го, ако ви харесал. Може да дадете един лайк. Не е кожно и колко люто. Все пак изядох само е толкова. А тук тя ще има хвощите, но нищо. Тя ги забрави. Това беше всичко. Абонирайте се. Ако искате още такива клипове подобни, дайте отдолу коментарите, предизвикателства. Това беше всичко. И чао.